разбира се духата на словото. Благодаря ви, Русе. Този наистина прекрасен български град с такава история, толкова хубави хора. Всички ли са от Русе тук? Има ли някой от крайния квартал на Русе, Варна? Добре, има. Хубаво. Сега поздравявам ви всички с една малка песен, която аз наистина много харесвам, защото в нея се пее за чистите и светли идеи на нашите предци, на нашите революционери. Още в Русе, като минавам край паметника на Ангел Кънчев, просто се изпълвам с гордост за това, че сме българи. И искам да ви поздравя с едно много скъпо за мен парче. Маестро. Българио, родино мила, Лас Вегас, ти си днеска. А би ли се гордял с теб? А би ли се гордял с нас, Левски? За народа, дето си кърмила, да си учи и да работи. За народа, коя е по-голема сила? Джакпота или Ботев? Ако успея да оцеля стригите, които стрелям в една земя, като човешка длан, сега посечена от новия таган Аман, там като са градили комитети, днес никнат ембети, уимбети и греят реклами с негодници, дето мамят са народници. България,